цялата Вселена съществуват 2 трилиона галактики. Ние обитаваме една от тях. Млечният път. Всяка от тези галактики е изпълнена с стотици милиарди звездни системи. Всяка със свои собствени планети, подобни на нашата. Тези числа са колосални и надхвърлят човешкото разбиране, но единственото, което трябва да осъзнаем, е, че Вселената е практически безкрайна по отношение на планети. Това означава, че дори най-невероятните светове, които може да си представите, най-вероятно съществуват някъде там. Днес ще се потопим в 10 от най-удивителните планети, които науката е открила досега. Дайте палец нагоре и останете до края на видеото, защото тези планети са не просто феноменални и зрелищни, но също така могат да бъдат поразителни, спиращи дъха и дори леко зловещи. Но най-важното е, че те са истински. Това са реални места в нашата Вселена. А сега, нека да започваме. Нека да започнем с планета, която на пръв поглед изглежда изненадващо позната. Кеплер 186f често е наричана братовчет на Земята заради поразителните си прилики с нашата планета. Тя беше открита на 17 април 2014 година от космическия телескоп Кеплер и се намира на около 500 светлинни години от нас в съзвездието Лебед. Кеплер 186f е с около 17% по-голям радиус и приблизително 44% по-голяма маса от тази на Земята. Тя обикаля своята звезда на разстояние 0,43 астрономически единици, завършвайки една орбита за приблизително 130 дни. Но може би по-вълнуващото е, че планетата се намира в обитаемата зона на своята звезда. Това означава, че на теория условията за живот са възможни. Тук обаче нещата стават още по-интересни. Звездата, около която Кеплер 186f обикаля, е много по-студена и по-червена от нашето Слънце. Тя е червено джудже от спектрален клас М, с размери 2 пъти по-малки от тези на Слънцето и с температура само 65% от неговата. Това означава, че повечето фотони, достигащи до планетата, са в червената част на спектъра. Поради това, фотосинтезата на тази планета може да е еволюирала по коренно различен начин. Вместо зелен цвят, растенията там може да са насително червени. Само си представете цели гори с ярко червени дървета. Тази идея толкова заинтригува НАСА, че те създадоха плакат с надпис Кеплер 186f, където тревата винаги е по-червена от другата страна. Следващата планета в нашият списък е толкова ужасяваща, че й е даден прякорът – планетата на терора. HD 189733b е газов гигант, открит през 2005 година, който се намира на приблизително 65 светлинни години от Земята в съзвездието Лисица. Тя е една от най-изследваните екзопланети заради своите екстремни атмосферни условия и ужасяващ климат. На пръв поглед тази планета изглежда примамлива, ярко синя, спокойна, напомняща за нашето небе. Но всеки космически пътешественик, който я сбърка с гостоприемен свят, ще направи фатална грешка. Времето на тази планета е смъртоносно. Ветрове със скорост 8690 км в час, 7 пъти по-бързи от скоростта на звука, бушуват безмилостно. За сравнение, най-силните урагани на Земята достигат едва 345 км в час. Тук вятърът е толкова мощен,
че би разкъсал човешкото тяло на парчета за части от секундата. Дори космически кораб, попаднал в тази буря, би бил изхвърлен от курса си, а екипажът му обречен. Но това не е всичко. На тази планета вали дъжд от стъкло. Представете си облаци от нагорещени до 500 градуса по Целзий парчета, летящи към вас със скорост 8690 км в час. Оцеляването тук не просто е малко вероятно, то е невъзможно. Не знам за вас, но аз определено бих пропуснал гостуването на планетата на терора. Добре дошли на Кеплер 16b, планетата с две слънца. Открита през 2011 година, тя често е наричана Татуин, заради удивителната си прилика с планетата Татуин от Междузвездни войни. Но за разлика от измисленият свят на Джордж Лукас, Кеплер 16b е напълно реална. Газов гигант, приблизително с размерите на Сатурн, който се намира на 245 светлинни години от нас в съзвездието Лебед. Това, което прави тази планета наистина уникална, е, че тя обикаля около две слънца едновременно. Първата й звезда, Кеплер 16a, е звезда от спектрален клас K, по-малка и по-хладна от нашето Слънце. Втората, Кеплер 16b, е още по-малка, червено джудже от клас М. Това е първата планета, открита някога в бинарна звездна система, което означава, че ако можехте да застанете на нейната повърхност, щяхте да видите не едно, а две слънца, които се движат по небосвода. Представете си само колко зашеметяващ би бил двойният залез. Но колкото и красиво да изглежда това небесно представление, животът на Кеплер 16b би бил невъзможен. Планетата се намира извън обитаемата зона, което означава, че е твърде студена, за да съществува течна вода на повърхността й. Според изчисленията на учените, средната температура там е около минус 85 градуса по Целзий, което я превръща в леден свят, скован в безкраен мраз. Планетата извършва една пълна орбита около звездата си за 229 земни дни. Но дори хилядолетия да минават, нейните две слънца ще продължат да изгряват и залязват заедно, създавайки една от най-фантастичните гледки в галактиката. Номер 7. Глиза 436b е една от най-странните и ужасяващи планети във Вселената. Този необичаен свят се намира на 30 светлинни години от Земята и обикаля своята звезда за едва 48 часа. Представете си да празнувате Нова година на всеки 2 дни. Това е така, защото планетата се намира изключително близо до звездата си. Само на 4 милиона километра. За сравнение, Меркурий, най-близката планета до Слънцето, се намира на 57,9 милиона километра. В резултат на тази екстремна близост, температурата на повърхността достига 500 градуса по Целзий. Достатъчно горещо, за да изпари почти всичко. При такива температури, водата, която е ключов елемент за образуването на живота, не може да съществува в течно състояние. Тук нещата стават наистина странни. При такива температури би било логично планетата да бъде покрита с разтопени скали или магма, нали? Но тук се случва нещо напълно неочаквано. Повърхността й е покрита със слой от лед. Как е възможно това? Причината се крие в чудовищното гравитационно налягане. Глиза 436b е приблизително с размерите на Нептун, но е изключително плътна, което създава екстремно налягане. Това налягане компресира водните молекули в екзотична форма на лед, известна като Ice X, който остава твърд
въпреки убийствената температура. Това оставя твърдото ядро на планетата покрито с дебел слой лед, който буквално би изгорил ръцете ви, ако го докоснете. Но това не е всичко. Още по-готиното е, че ултравиолетовата светлина от нейната звезда предизвиква изтичане на водород от атмосферата, което образува огромна кометоподобна опашка с дължина около 16 милиона километра. Просто си представете чувството, което бихте изпитали, ако видите тази планета със собствените си очи. Невероятно, нали? Следващата планета в нашия списък е една от най-загадъчните и ужасяващи светове, откривани някога. Представете си планета, потънала в непрогледен мрак, свят, който поглъща почти цялата светлина, попаднала върху него. Това е TRES-2b, газов гигант, носещ зловещото прозвище Тъмният свят, разположен на 718 светлинни години от нас, в съзвездието Дракон. Тази планета обикаля около звезда, подобна на нашето Слънце, но за разлика от повечето газови гиганти, които отразяват светлина, TRES-2b я поглъща почти напълно. По-конкретно, тя абсорбира 99% от светлината, като отразява само 1%, което я прави по-черна от въглен. Учените все още нямат ясен отговор относно причината за това явление, но се смята, че атмосферата на планетата е съставена от натриеви и калиеви пари, както и от летливи оксиди, които поглъщат светлината вместо да я отразяват. Открит през 2006 година с повече подробности за неговите характеристики, получени няколко години по-късно, масата на този невероятен свят е малко по-голяма от тази на Юпитер, а атмосферата му е изгаряща с температура приблизително 1000 градуса по Целзий, което придава на планетата бледо червено сияние. Тази екзопланета остава една от най-странните и загадъчни находки в астрономията. Какви тайни се крият в този тъмен свят? Възможно ли е някога да разкрием мистерията на неговата почти свръхестествена тъмнина? Едно е сигурно. TRES-2b е светът, където светлината умира. Не всяка планета има звезда. Някои не принадлежат към Слънчева система като нашата. Те са напълно сами и са известни като скитащи планети. Тези загадъчни светове нямат орбита около звезда. Те просто се носят из тъмните студени дълбини на космоса, вечно пътуващи. Скитащите планети са сред най-загадъчните обекти в нашата галактика. Те не са гравитационно свързани с нито една звезда, затова пътуват в пълен мрак, обикаляйки около центъра на галактиката. Процесът на формиране на планетите може да бъде хаотичен, изпълнен с бурни сблъсъци. Понякога подобен катаклизъм може да изхвърли планетата далеч от нейната звезда, обричайки я да скита самотна из галактиката. Освен това, не винаги е нужен сблъсък. Понякога гравитационните взаимодействия между планетите променят скоростта им. Ако една планета ускори достатъчно, тя може да бъде изхвърлена от системата си за винаги. Понякога скитащите планети може да останат горещи в продължение на милиони години. Остатъчна топлина от тяхното формиране, която ги кара да светят бледо в мрака на космоса. Една от най-интересните скитащи планети е PSO J318.522. Тя не обикаля около звезда, а се рее свободно в космоса, самотна и обгърната от вечен мрак. PSO J318.522 е една
от малкото известни скитащи планети, които астрономите са успели да изучат. Това е свят, изолиран от всичко, място, където нощта никога не свършва. Открита е случайно, докато астрономите търсили неуспешни звезди, наречени кафеви джуджета. Те използвали телескопа Pan-STARRS 1, който сканира небето всяка нощ, за да открие слабите топлини на тези обекти. Планетата се намира на около 80 светлинни години от нас в съзвездието Козирог и е 6 пъти по-масивна от Юпитер. Съществуването на подобни планети ни кара да се замислим дали някой от тях някога ще премине през нашата Слънчева система. Ако това се случи, тя може да причини масово унищожение при сблъсък с планетата или дори да наруши орбитите на телата в нашата система, изхвърляйки ги в мрака. Шансовете за това са малки, но ако някоя скитаща планета се е насочила към нас, едва ли бихме могли да направим нещо, за да се защитим. Сега ще ви представя една колекция от планети, които справо могат да бъдат наричани зомби светове. Когато масивна звезда достигне края на живота си, ядреното й гориво се изчерпва и тя умира в катастрофална експлозия, освобождавайки един последен изблик на ядрен синтез. Свръхнова. Това е едно от най-агресивните и енергийни събития във Вселената и отделя достатъчно енергия, способна да засенчи цяла галактика. След този космически апокалипсис често остава само ядрото на загиналата звезда – неутронна звезда. Тези екзотични обекти притежават масата на цялото Слънце, но са смазани в сфера с размерите на малък град. Някои неутронни звезди генерират изключително силни магнитни полета, които улагат електрони, карайки ги да излъчват радиовълни, като лъчите на фар в космоса. Те са известни като пулсари. Разбира се, когато звездата експлодира, всички планети в системата биват напълно унищожени. Или поне така смятахме доскоро. На 2300 светлинни години от Земята, в орбита около древен пулсар на милиарди години, учените откриха 3 скалисти планети, зомби светове, оцелели след звездният катаклизъм. Тези планети са буквално родени от пепелта на звездната експлозия. Драуг, най-близката до пулсара, е кръстена на немъртвото създание от скандинавската митология. Тя е почти 2 пъти по-масивна от Луната и има 2 по-големи сестри – Полтергайст и Фобетор. Те са около 4 пъти по-масивни от Земята и са първите екзопланети, откривани някога. Звездата, която обикалят, излъчва невероятно мощни магнитни полета, които създават гигантски електрически токове между себе си и планетите. Това явление поражда постоянни сияния, поразително напомнящи на нашето северно сияние, но в мащаб невъобразим за Земята. Ако се намирате на повърхността на някоя от тези планети, бихте могли да погледнете към това красиво сияние и да видите пулсара да се върти бързо и да излъчва мощни лъчи светлина в мрака на космоса. Една истински незабравима гледка. Танцът на смъртта и възраждането в най-екстремният си вид. Колко обречени светове познавате? Следващата планета в нашият списък ще ви накара да се почувствате истински късметлии, че Земята се намира на идеалното място в нашата Слънчева система. Представям ви WASP-12b, една от най-екстремните екзопланети, откривани до сега. Този газов гигант се намира на 870 светлинни години от нас и е с размери близо 2 пъти по-големи от Юпитер. Но това, което прави този свят наистина ужасяващ, е неговата ужасяваща съдба. Планетата орбитира своята звезда само на 0,03 астрономически единици, което е над 40 пъти по-близо
от разстоянието между Земята и Слънцето. Тази смазваща близост означава, че WASP-12b е изложена на изключително интензивна радиация, а температурите на повърхността й достигат на 2200 градуса по Целзий. Това я прави една от най-горещите светове, които познаваме. Но ако това не ви е достатъчно, звездата, около която обикаля, бавно я разкъсва и поглъща. Гравитационните сили на звездата изтеглят атмосферата й, създавайки огромен диск от гореща плазма. В следващите около 10 милиона години тази планета напълно ще изчезне, буквално изядена от своята звезда. За съжаление, това означава, че вероятно никога няма да успеем да изучим по-задълбочено този свят. Но дори сега WASP-12b ни напомня колко брутална може да бъде Вселената и колко специално е мястото на нашата собствена планета. Нека ви представя J1407b, известна още като Супер Сатурн или Властелинът на пръстените. Една от най-необичайните екзопланети, откривани досега. През 2012 година астрономи, анализиращи данни от проекта Super WASP, забелязват необичайни затъмнения в светлината на млада звезда J1407, разположена на около 434 светлинни години от нас в съзвездието Кентавър. Тези затъмнения продължават няколко седмици и се характеризират с бързи промени в яркостта, което насочва учените към наличието на масивна система от пръстени около орбитиращ обект J1407b. Това, което прави тази планета изключителна, е нейната система от пръстени. Тя се състои от над 30 пръстена, всеки с диаметър десетки милиони километри, което я прави 200 пъти по-голяма от пръстените на Сатурн. Ако тези пръстени заменят тези на Сатурн в нашата Слънчева система, те биха били лесно видими от Земята през нощта, изглеждайки много по-големи от пълната Луна. В пръстените са открити празнини, които предполагат наличието на формиращи се екзолуни. Една от тези потенциални луни може да има маса между тази на Марс и Земята и да обикаля около J1407b за приблизително 2 години. Поради огромния размер и маса на пръстените, точните орбитални характеристики и температура на повърхността на J1407b остават трудни за определене. Смята се, че обектът е или млад газов гигант, или кафяво джудже с маса по-голяма от тази на Юпитер. Орбиталният му период около звездата J1407 все още не е точно установен. J1407b със своята колосална система от пръстени предизвиква въображението ни и ни кара да преосмислим възможностите за формиране на планети и луни. Този властелин на пръстените ни показва колко разнообразна и удивителна може да бъде нашата Вселена. Последната планета в нашият списък е обгърната от мистерия. Става дума за Фомахаут B, известна още като Дагон. Име вдъхновено от митологичното същество Дагон, появяващо се в кратките разкази на Лъвкрафт. Далечен свят, който никога не е съществувал. Заинтригувани ли сте? През 2004 година телескопът Хъбъл открива гигантски студен диск от газ и прах около звездата Фомахаут, която поражда множество теории. Една от тях предполага наличието на масивна планета, чието размер може да е 3 пъти по-голям от този на Юпитер. Въпреки това, учените не успяват да я наблюдават директно. Фомахаут е една от най-ярките звезди в нощното небе, разположена
на сравнително близко разстояние, само 25 светлинни години от Земята. Радиусът ти е 2 пъти по-голям от този на Слънцето. През 2008 година сензационната новина, че Хъбъл е заснел изображение на Дагон, разтърсва научните среди. Новите данни обаче показват, че планетата е много по-малка от първоначалните изчисления, с маса някъде между Земята и Марс. Слабата инфрачервена светлина на Дагон и неспособността му да влияе върху пръстена от отломки около Фомахаут предполагат ниска маса. Още по-озадачаващ е фактът, че яркостта на обекта намалява с времето, докато размерът му се увеличава, а орбиталното му движение не отговаря на предвидените модели. През 2014 година Дагон внезапно изчезва. Въпреки, че в продължение на години е бил регистриран, обектът постепенно увеличава размера си и потъмнява, докато накрая напълно изчезва. Всички тези явления противоречат на известните характеристики на екзопланетите. Учените са принудени да преразгледат данните и стигат до радикално заключение: Дагон никога не е съществувал като планета. Новата теория предполага, че това, което първоначално е било сметнато за екзопланета, всъщност е бавно разпадащ се облак прах. Този облак вероятно се е образувал след сблъсък между два астероида или зародиши на планети. Това прави откритието още по-изумително, тъй като подобни сблъсъци са изключително редки. Учените смятат, че катастрофата се е случила около 2004 година, когато Хъбъл за първи път е изследвал района около Фомахаут. 3 съвпадения, които заблудиха астрономите. Първо, с течение на времето прахът се е разпръснал, което обяснява увеличаването на размера на обекта и намаляването на яркостта. Второ, облакът прах е предизвикал необичайна орбитална траектория на обекта. Трето, движението на Дагон не е съвпадало с очаквания орбитален модел за екзопланета. Така, чрез поредица от невероятни събития, Дагон създава една от най-завладяващите илюзии в съвременната астрономия. Въпреки, че Фомахаут Б губи статуса си на екзопланета, легендата за нея остава жива. Тя се нарежда сред най-запомнящите се астрономически мистерии и напомня, че космосът продължава да крие неподозирани изненади. А сред хилядите потвърдени екзопланети, които ни очакват, със сигурност ще открием още по-невероятни и дори ужасяващи светове. Трудно е да се прецени коя от тези планети заслужава да бъде на първо място и коя на последно, защото всяка от тях е уникална и невероятна по свой начин. Затова оставям на вас тази нелека задача. Напишете в коментарите коя планета ви е впечатлила най-много и защо. Най-често споменаваната планета ще получи собствено видео, в което ще я разгледаме в дълбочина, ще навлезем в научните детайли и ще разкрием още повече тайни за нея и за обикалящата я среда. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре и го споделете с приятели. Така помагате изключително много на канала ми, за което ви благодаря. Също така, не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбанката, защото в бъдеще ни очакват още много интересни и вълнуващи видеа. А до тогава, гледайте някои от видеята пред вас. Благодаря за вниманието и до следващия път.